Така и върти през краката. Суипа, суипа. Давай, давай. Давай. Пани му кръка. Хао, добре, гот фада. Дай, дай. Дръж гърба. А три квотър Нелсън. И куката. Я съм те пукал долу с кръка. Дръж сега хао. И гони гот фада. Андъркук ти трябва. Андъркук с лявата. И пази главата. Махни я тази ръка, да. И сега гони Андърхук, левия ръка. Пани му кръка, да. Гони я тази лявата ръка, да не ти преди. Получил шампион категории 74 кг. Ян Петров.